Здравейте, уважаеми зрители! На мен всичко може да кажете, че репортажите не са хубави, че косата ми е рошава, ще го преглътна, но внимавайте да не го кажете на един войн от миналото. Благодаря, че ме върна обратно. Днес ще си поговорим за едно древно българско учение за живота и смъртта – Тиун. Тиун е древно бойно учение, което нашите предци, хората населявали пределите на днешна България далечното минало, практикували преди 1000 години, разказва Ивайло Франц. Посветен е в неговото изучаване отдавна. Определя Тиун като учение за живота и смъртта. Казва, че една битка трябва да е достойна за падналия и равностойна за победителя. Последователите на Тиун не нападат, но отбраняват себе си, преобразувайки силата на противника в свое оръжие. Тиун е преображение, един съвременен образ на най-древното единно човешко учение, родено от българският род преди повече от 8000 години, което има друго древно име, което аз посветих и пожертвах своя живот и 30 години от него, за да изуча от последните останали живи учители. Тиуните са били най-великите войни на древността в българският род. Те са били личните пазители, служители, личната гвардия на великите канове на Поднебесната империя и всичко това, което е било като тяхна подготовка и не само за тяхна, е било обект не само на обучение, на цели воински родове, които са били призвани да раждат войни, други да раждат военачалници, трети владетели и онова, което се достига с най-голяма трудност и лично седоотрицание, посвещение, е било учителството. Това са и 4-те равнища в Тиун. 4-те равнища в Тиун отговарят на 4-те природни стихии – въздух, вода, земя и огън, които са олицетворени в движенията, съхранени в бойното учение. Всяко от тези равнища има по 4 степени, което отговаря на 4-те стихии, които този ученик трябва да владее в съответния ранг. Например, ако той избере да бъде военачалник, иска да стане военачалник. На съвременен език генерал. Той отбелязва с лента върху пояса си неговата мечта и цел, бива приет, стига до това да може да бъде обучаван и започва да постига всяко едно от тези равнища с пълно свое себеотрицание. Какви са елементите? Виждам, че имате меч и ветрило. Две сами по себе си доста различни неща. Ветрилото е мира. То е онова душевно и телесно действие, в което ти можеш да покриеш злото, да отведеш ръката на оня, който иска да те порази, да затвориш дори ако трябва устата на оня, който те поразява с думите, или да скриеш себе си. То е мира, но от към движение с ветрилото учителя показва начините на онези съвършенни, много прости по същност движения, които са основа на всички останали. Меча е безусловната светкавица, която отсича и след нея няма връщане. А тези дракони, които са нарисувани на ветрилото, имало ли ги и по нашите земи? Да, не само. Освен физическото същество, твърта, която събира в себе си всички начини на движение, защото той е и като змия, и лъв, той има и крила и може да лети, той е и огнедишащ в пръска течност, която се възпламенява. Той може да бъде и под водата, и на скалата, и на земята, и затова той събира в себе си като образ в древността всецялостта на движението. И той след това става и образ. Следвайки завета и откровенията, които имаме от светия пророк Енох, те са едни от двете духовни, небесни същества, които са устроени и той сам е видял. Това са дракона, като образ на всичко това, което ние можем да извършим като човеци, и феникса, като онова, което непрекъснато може да се възроди, да се пресъздаде и онази финност, нежност, която изгаряйки отново се ражда, а именно каквото и да се стовари върху душата ни, дори върху тялото,
с любовта си, с себеотрицанието си, ние можем да го възкресим, можем да го възобновим. Често Ивайло Франц е страж и брани своето учение. Често се бори с предразсъдъците на хората, обаче вярва, че ако едно дело е мироносно, то винаги може да бъде защитено, казва той. Самият той определя себе си като единствен посветен на древното бойно учение и силно се надява да възроди неговата философия. От 2015 година поех своят учителски път и открих публично с първата демонстрация на Тюн, която направих и разкрих всичко това с проект Самозащита. Разработих една много лесна, въз основата на 5-те начала на Тюн, много лесна за прилагане бойна част за всеки един човек, така както са били обичавани мирните хора. Например, жените, онези, които не са воювали, които не са войни в древността ни. А именно една много кратка азбука на няколко основни движения, които се явяват решаващи в Тюн и в обучението, с които обучавам по самоотбрана. Аз събрах през своя живот и опит на живата линия на хиляди години пренасена да изведат това, което всеки един може да дойде при мен и да получи. Самозащита базирана на основните движения в Тюн, опитомявайки енергията на противника. Така Ивайло вижда истинския смисъл от битката с врага, да победиш като използваш яростта на нападателя. Най-важното качество, което един войн трябва да притежава обаче, Ивайло обрисува с много красива дума – да бъде доброплоден. С годините създадах две форми, открити за всеки един човек. Едната е напълно общодостъпна, практически няма ограничения за нея и това са курсовете по самоотбрана. Другата форма е вече за онези, които видят и решат да продължат, влизат в изпитанието и минават през последната форма на специално обучение, която приключва с военните ни одежди на съвременните войни и тогава чак влизат в първото равнище на белите одежди на войните в Тюн. За сега още не съм успял да отгледам такъв ученик. Искрено се надявам да стане така. Така се разделяме, с надеждата, че всеки стига достойно да създава и съхранява своята мечта, би могъл да намери свои верни съмишленици по дългия път на нейното сбъдване.